И какво става, аз съм слаги бойтвит и това е едно преца. Тук е Майнтом на Pixelmon. Излете ти квоче. Обирай честа, взема другите две тикви. И тук играхме на един... Не, тук ми е в друг сървър. Играхме на... Се започнахме един сървайвал на Pixelmon и да. Много се бяхме развили. Много. Адски много. Макар че той е... малка пеперутка. На мен само дето не ми тръгваше Pixelmon, трябваше да рефрешнем всичко. Да. И друго нещо. Чрез неговия сит намерих още в началото и легендарка. Да, 3 легендарки беше намерил на моя сит. Също с 2 дни и също една различна. Пикачу! Ето така е сида. Ето това е сида. Да, за нашите спални. Спалнаве на едно островче. При него ще има още по-голямо островче, което ще пише Legendary House. Legendary House Spawn. In Plains Biome. Какво? In Plains Biome. Plains Biome. И ще... и легендарката се сега кажа рейко. Те сега се бяха с Пиджи. Аз си избрах Търтвик, той си избра Чикорита. Ще би си Чармендър мога намеря навсякъде. Или Чармелен. Виждаш какво ставаш. Да. Аз така посъбрах съвсем малко дърво. Първо ще направим къща. Метапод иска се би срещу мене, аре един така да му изигра. Така, сигурно ще трябва да намерим Покемон център. Не, сигурно трябва. Тук както виждате Търтвик се бъгна. И виждам изоставена мина. Оправи се. Не видях. Да, и Търтвик ми е на 11 XP, а пък Метапод е на почти половината. Пиджи. 8 лева Пиджи, махай се от мен. Аз се бия срещу 8 лева Метапод. То човек няма други, няма таки той. Кой? Особено с тия нахалните покемони, които искат да се бият сега. Така, убих го. Не са още. Чекай. Който тук е вече лева 6. Добре, вече имам атаката Абсорб. Вече имам атаката Абсорб. Сигурно съм дигнал... Да, дигнах вече 10 левел, както виждате. Търтвик. 10 левел. Сте на 1 метър пъти за мене, бе. Има хубава еволюция, Търтвик. Две хубави. Да, Гротъл и Тортера. На 17 лева еволюира, или на 18. Зависи. А Ратата 12 лева. Махай се от нас. Ние сме просто бедни жители на гората. И ти намери Бидрила. Бидрила ли? Да. Да, на мен е първен покемон, който го взех, беше Бидрил. Много са кепши с него. Много добър. Те са двама. Един е 17 левел, другия е 32. Не, сега ще отнем време докато намерим покемон център, ама... Да, но все пак ще го намерим. Гасли. Ако трябва да спрем видеото да го намерим, ще го направим. Да. Търси и смени мапа. Аз търся. Ти кой е? Не дори на 20 лева не ми трябва. Не искам да се бия с него. Искаш да го направиш милки? Не, исках да го видя дали е недоран, ли. Намери Покемон център ли? Не. Чекай сега, ето да. Тука... Атка недоран си мале. Мале, атка. Палатка.
Мале, този покемон бяга. Най-накрая. Палатка тук ще си опъна. Тъй, майнто имам и си палатка. Да убием този кемпър. Съжалявам, ако не ги изговарям както трябва някакви покемони, ама просто не съм запознат много с Пикселмона. Или въобще с покемон. Да. О, виждам Кангаскан или Райдон. Е това. Или Райдон. О, Сикинг 34 лева. Не, махай сега така. Си. Покемон център. Yes, браво, с малко идвам. Не виждам го на минимапа. Едната ми трябва мората. Чакай да се махна това. И овце видях. Шкурите лео 8, 9 лео. Добре, тук телепортни са до мен, има едни овци. Да ги уби. Моята шкурата става вече 9 лева. Моят търтвик е 10 лева. Да виждам какво се дърга. Тук овцете. Тук овцете ги уби, аз отивам да видя покемон центъра. Чули? Убия ги тези овци така. Тук, отзаде. Как трябва да ги убия? Май сега. Но си посамен, бе. Ти ги намери овцете си трябва да ги убиеш. Той голямото дърво. Че ми ладна. Тук по някакви пъти ще има моментни лагове. Моментни ляга сигурно ще трябва да спираме криповици. Пикселмона ми спря. Да, бе. Не. Това прави се. Защото мене не му изхвърли от сървъра и викам, какво стана? Ако се чуете за кока не му изхвърлил от сървъра, защото сме в LAN сървър. И това е мод пак. И тук виждам риби. Меджикарпове. Остави малко и за мене. Добре, телепортни са. Или да вземам в тебе. Колко вълна имаш? Защото аз направих меч. Тъй аз ще убия един Меджикарп на 8 левел. Ще да кажа 10. Тук няма трябва храна. Тъй на 2 атаки ме Меджикарп. Имам 2 вълна. Али 2-3-та. Окей, изчезна Меджикарп, бе. То тук имаше 2 Меджикарпа. Мют. Мют? Да. Мале, че как ма стреса помислих, че намери легендарния покемон Мю. Или Мюто. Защото ти окажеш Мют си аз. Имам 5 вълна само една, ето то. Добре. Опа. Так му ще телепортвам. И трябва да се сменя копчето за пускане на покемона. Точно така, от тук ли трябваше да направиш? Сега, не ми се заобикаляш. Къде отидете? Select, Send. Окей, бутон 3. Защото по едно време беше спрял да бачка и заради. Сигурно. Направих така. За да може да си направим покеболове, ще трябва да търсим едни дървета, които имахме по пътя. Трябваме червени и бели не са. Окей. То всъщност нямаше нужда да вземе да сник Г. То тук... Как се правите неща? Ето, например... Опа, шак, покебал. С кое копче се натискаш ти? Кое копче беше то? Да бе, ето ли беше? Не беше ето, опа. Р не беше. Q не беше. Т. У. Другото И. Не. Кое беше?
Recipe list. Да, recipe list. Аха, да. Значи за да направим покет топка ни трябват бутон, Iron Base, който се прави как? Дали как се прави Iron Base, бе? Той Iron Base как се прави? Кое? Iron Base. Ти го изкопаваш от земята. Аха. Добре, Pokeball Lit. То също се изкопава от земята, май. Добре. Ще направя... И стоест да знам как се прави, ама ще трябва да отидем да копам малко. Да, аз тук слагам един крафтинг тейбъл. Ти направи леглата. Де го стои? Тук. По средата. Хайде да направим вратината или ти да го оставим отворен. Просто аз да ми за други покемони. Аз ще направя врата. Има някаква медуза. И не оставя да го оставяваш, че... Тия глас пейнове ще ги махнем, ще го заменим с дърво. Много красива къща ще стане. Хай се. Где ми бъдат леглата? Дай ми моите. Добре, тук си имам място. Тук в края, до хиларите. На един сингъл плеер си го направих и тук. Там, до хиларите. До хиларите, да. Стига, молец. Говори само с това. Горе, долу. Сега, да оставя честа? Честа? И тук ще го оставя за сега. Добре. Чест малко да оставям повече неща. Сега първо да си направим кирки. Значи, той торчика го оставям. Тент, радиш сид, блубери бош. Блубери, пънкин. Тя да се сетна холма тук. Той аз имам рейс, ми мапа, ма... Аз като изляза от сървъра... Ще ми го тако. Ще ми го... Аз ще гледам дърво. Тук има ли? Не, няма тимбър мокан. Той е Еканс, мисля, че. Да. Еканс с 35 XP. Това е вратата, ли? Сега търси мина. Се опитам да убия Еканс. Каза 14 лева. Както гледате, не ми се получава. Остана на 6 експириенс, той на колко е? На 27. На Убия. 30. Добре, вече е фейнтит. Басам. Търто и като май нищо не се справи. Той беше 14 лева, пък моят търто е 10. Кой те караше да ходиш? Не знам. Исках да се пробвам поне да го убия, ама не стана. Мина намери ли? Да, точно до Ексана. Не е ли Еканс? Ексан, Еканс, също е. Може го наричаш змия, защото наобратно е сник. Както и Арбок е кобра наобратно. Аз правя 2 кирки. Добре. Добре. Тя събрах вече 25 камък. С какво е? Да, то там имаше стон кирка. В честа. И намерих айрон. То от Iron ли са прави? Той е Iron Base. Да. Той е тя ще го... Жоко. Ето той тя е. Викам той да не е някой покемон, ама не. Ето и си тя. Аз да съм покемон, да. Аз съм лисица, ама не ма прави покемон това. Сега се увеличава малко брайт, мисля, че. Трябва да се увеличи ли сам сега, да. Smooth Lighting. На Smooth Lighting ще го направя максимум.
Ще събера и аз малко кабелство. Макар че ти си събрал, но какво се прави? Да не е криза. В цяло свят няма да има криза. Ти какво трябва да е някакъв камък ли? Лаймстоун. Не знам. То аз се зачудих. Чай, че ме лагна пикселмона. Тук нищо не може да знам. Да се направи. Зачудиш. Нищо. Изоставя на мина. Изостана ми, нали? Да. Що нещо са глична и ти видя ли? Не я видях, просто има изоставя на мина тук от мен. Добре, аз съм се събрал 17 кабелство. Казваш, стига ти. Стига ми толкова си, да. Маля да успя да но и аз. Май ще съберем доста бързо материали. Ела, тук има един айрон. Аз също намерих айрон тече. Добре. Но съм до тебе. За мен че ми лагаш. На колко си на тайна на шорт. О, намерих чест. Яко, какво имахме? Ами, кол, 4 pumpkin seeds и 2 хляб. Пак добре. Ние сме на 25 лева. Тук виждам голд и още айрон. Аз вече видях айрон. И още един чест в ключка. Кой има в него? Не знам, сега го видях. Extreme Kills бавам. Значи 5 кол, енчантната книга, кнопбак 1, 2 pumpkin seeds и 3 хляб. Никога няма го търсим сега, защото първо ни трябват материали на второ няма да го заловим и трето на трето, едва ли ще успеем да го намерим. Тъй че... Тъй ще събера малко дърво от изоставената мина, ще направя крафтинг тейбъл и ще направя кирка, че и аз да обирам малко кабелстон. Малко айрон на кабелстон. Аз намерих редстоун вече и лапис от него. Аз ще поставя лайпоинт тук за по-късно. Добре. Когато имам вече неща. Намерих голд. Намирам много хубави неща сега, ама не мога да ги взема просто. Добре. Го каза той. Кое? Добре. Да. Тук съм. Чай, събрах кабелстон малко от мината. Аз лично имам 36 кабелстон. Нищо. Колко айрон имаш? Не знам, че малко сега... Аз имам 31. Айрон? Да. Аз сега започна да го обирам. И имам 3. Тук до мен има много айрон. Чай да взема тук крафтинг тейбъл, че може да ми потрябва. Аз намерих какво да го взема. Така... Сега. Доста какво намерих. И айрона ще ни е доста, аз вече имам... Гледам. Вече имам 9. Ако не е стак, ще имаме. То ще съм го брал. Окей. Чува ли са нещо? Малко.
Защото на майка ми телефона звъня. Още снимаш ли? Да, бе, снимам още. Няма да ме тролваш като ми наляпли. Как? Няма ме разрушаваш нещата. И после да слагаш тролфейс. Не. Ако бяхме на Creative шах. Да, вече сте видели епизода на Modpack Showcase на Creepypasta. Ама ме изкефти с тролфейса. Много оригинално. Тъй да го направим. Мале, повече 30 кол събрах. Айран, колко имаш? 30. 30? И един. Лапо с лазули. Ще се намаля телевизора. Чума нерви. Лапо с лазули. Лапо с лазули. Тъй аз имам 23 айрон и намерих друга част от състоянието ми. Ще стоя лаймстон. Ще запуша. Тук няма нищо, се връщаме назад. Съвсем малко лаги пиксел, но 36 мода има. Зависи. На какъв конст? От моя ще ми лаги доста, ама не като такъв лаги ми ще забива. И пак ще съм. Аз тук да обикалям, та намерих тебе. Виждам ти ник не има. Да няма хвани живченги. Ще се стресна тук. Дайте покемоните, говорите. Ето та, аз съм за тебе. Ако аз надявам. Малко айран. Ти помогна. Да ме арам. Казах да ти помогна. Мери Крисмас. Мери Крисмас, ама Коледа свърши. Отдавна. При един месец. О, който е? Кое? Да спомням тука. Он е червения ли? Да. Не знам, и аз не знам. Тук няма нищо. Аз имам 28 айрон. Там стоям шарт, вече се разбрах. И че ако имаме от 9 от него или 10 беше. Точно ми свърши кирката, браво. Имаше крафтинг тейбъл в себе си. Да, че сега ще го поставя. Че имам дърво аз. И ти так ми останаха две пръчки. Аз нямам дърво. Ама имам такова. И направи си от кабелстон. Да. Направи си от камък кирката. И тук виждам още малко айран. Вземай го. Аз намерих. Този епизод сигурно само ще купаем. Да. На другия епизод вече ще търсим там да си ги еволюираме. И да събираме част за поктопите. Да. Най-вероятно. Но може и този епизод да еволюираме. Кой знае ако е 30 минути. Като Modpack Showcase, като мисля, че е доста кратък, пък до 17 минути сока. 17 минути и 20 секунди. Бяха ли повече? И 20. 21 не бяха ли? И 20. Те знаех, че тук ще има нещо. Знаеш ли си? Не, знаеш ли? Знаех си. И аз си знаех. Лапс Лазули тук си изтървал две. Да вземеш. Уоу, друга част от равнина намерих аз. Равен ли? Да, равнина намерих. Опасна ли е при тебе? Са телепортна. Как да е опасно, че то няма никакви мобове.
Няма нужда от кол да вземем, защото аз имам 40 нещо вече. Аз имам 9. Ще го сложим в една печка и толкова. В една-две печки. Нещо. Една-две... Аз пък ще да кажа в плечки. Ще го Плечки. сложим в една-две печки, да. Защото сега майка ми говори по телефона и му обърква. Въобще не се чува. Въобще не се чува, ама на клипа може да се чуе. Защото ми вика както хубаво бил се натиска клавиатурата при кетча. На И кетч само кетча. мач. По-добре да се махнем от разговора, ако кажеш, че ще играе кетч. Да. Работа сега. От в стая на мир. Аз имам 56 Аз имам 40. и 8. И аз тъкно това нямаше. Аз взех. Няма нищо. Така не ще ми... Кой ще кажеш да се връщаме? Към къщата. Чай да видим на другата страна, кой има и се връщам. Чай, тук има още малко айрон. Значи може да имаме части за покетопките и да... Не, нямаме още част за по-топките. Трябва ни от уни червен. А, да. То от какво се прави? От уни дърво трябва да мерим червен. А, от уния розовите? Не, уния малките дървета. Дето натискаш върху тях и падат едни такива. А, червени? Да. Аз мисля, че там където на спауна видях някакви... такива. Не, то някакво много дърво там. Аз намерих айрон още. Аз имам 60 айрон. Още 4 намери за фул стак. Не за фул стак, ми за един стак. Фул. Да, то е едно и също. И мисля, че намерих. Но това ще... А, не. Чай сега ще кажа. Значи, Защо не измам? тук има 2. И тук ако има 2. Не. Тук има 3. А, не, 4. Значи имам стаки 2. Аз имам 46. Мисля, че до сега той не стига. Спаунър на Кей Спайдър е. Уби го паяка, бе. Тоест. Кое да убият? Тук няма мобове. Ще няма, ама. Къща малко е ран. Казвай координатите за къща. От къща. Много голяма къща имам. Е за Покемон центъра. Минус 279. Минус 279. 63. 63. Минус 134. Минус 134. Готово, може да се телепортваш. Тъпа майн. Да, и така става. Трябва да оставим нещата в честа. Аз вече легнах, после ще ги оставя. Може ще ги оставим тече. Така, аз ще ги оставя сега. Аз чай, че ме лагна сега. И съжалявам, ако в клипа майка не се чува. Оф, мале. Много мрада този пиксел от ми лага. Лягам. Тегна? Да. Айде да потърсим малко мейджи карпове и да ги убием. Тя твърдо да направим печка. Оф, мрада този пиксел, мале. Аре бе! На мене пък ми забива мишката. Аз пък си мразя мишката. Аз пък си мразя компа. И подложката си мразя. Емикът е на такова, като на тетрадка. Ай сега. Очакваш тетрадка за учене. Тетрадките ми мразят. Трябва да направим по-голям честа. Така ще оставим друг чест. Лага. Лага Фокс. Лага Фокс. Аз когато отварям честа ми лага малко. Ходите не става, какво имаме?
Няма. Че е малко. И аз казвам, че е малко ти кажеш. Стига е тъплак. В мината не ми ладиш толкова много. И на мене, брат. Ааа! Пак ли са да е? Не. Бах ти лага, човек. Оправи се. Мен се оправи вече. И на мене. И аз си намерих един меч Чай карт. седям. Аз намерих един меч карт. Но мисля, че е само един. Ау! Не, на място ли седиш? Не. Все пак аз имам същия проблем като тебе. Какъв? Дай ми го купчето. Е, Да, ти- купчето, ама не се движиш, човек. Тук има голдък. Ау. End of stream. Това беше от нас. За сега. Това беше от епизода. Дано сте го харесали, коментирайте, оценявайте, абонирайте се за още. И да. Чао!